Какво се случва, господин депутат? Защо бягате? Черната пантера изяде 4 депутата. Отглеждате ли животни вкъщи? Мъжа ми. Тоест, не куче? Не, и той свикна с каишката вече. Здравейте, намираме се на место престъплението, където жена е убила мъжът си, защото е стъпил на мокрият пот преди да изсъхне. Жената арестувана ли е вече? Все още не сме, чакаме подът да изсъхне. Абе, хора, да ви питам. От Шумен до парламента с влак или автобус е по-бързо? Да им го набием като пирон в кисело млеко. Ела по-близко, за да ти кажа какво виждам. Виждам, че в момента си или на работа, или сереш, но и в двата случая положението е острано. Ама не дейте така сега, не сме дошли да се караме! Според вас, защо полицията в Шумен не може да хване черната пантера? Вие зелен, кон и умен полицай, виждал ли сте? Намерихме черната пантера. Кога ще се предадете на МВР? Никога повече няма да се върна в клетката. Виждате ли, МВР са много умни, не могат да ме намерят. Ох, кога ще намеря принца на бял кон? Докато дойде принцът, поне 100 жаби ще минеш. Кога ще хванете черната пантера? Не знам. Но не забравяйте, че най-глупавите стават полиции, а тя е по-умна от нас. Какво се случва? Защо бягате? Черната пантера е супер умна. Не можем да я победим. Току-що превземе Вера. Доволна ли сте от живота? Като бях на 20, ме друсаха всеки ден. Днес съм на 40 и няма кой да ме друса. Добър ден, какво ви радва днес? Че оная кърва от 3-ти етаж пак се спъна. Айде да носиш чупи и другото краче. Вижте каква красива стара улица. Никога не знаеш какво ще видиш. Ти ли си ма? Цяла България те търси? От кога живеете в България? От Хан Аспарух. 681 година, брат. Свидетели сме на криминална сцена. Жена уби мъжа си, защото е стъпил на пода, докато тя го е миела. Арестувахте ли жената? Все още не. Чакаме пода да изсъхне. Изгорете вещицата! Изгорете вещицата! Знам заклинание за оголемяване на пениса! Освободете вещицата! Освободете вещицата! Знаеш ли каква е разликата между граната и жена? Не знам. Веднъж дръпнеш ли пръстена и двете взимат половината къща. Чудесно време за разходка в парка, нали? Уважаеми зрители, новото попълнение на Лудогорец е тук. Корамянко! Ако така стреля и по време на матч, шампиони сме! От няколко дена търся хора за белот. Ама всички като ме видят бъмник, бягат и се крият. Не хапя, по-спокойно. Жена ми е по-опасна от пума. Тя не хапе, тя директно те поглъща. Помните ли първата си любов, бабо? Помня го. Още имам белега от зъбите му. Величествен дар от боговете, нали? Дар! Задръстили сте улицата с тая дървена барака, мамка му. Аз сега откъде да мина за пазара, а? Какъв съвет ще дадете на младото поколение, което пие алкохол? Да не забравя да слагат салата след него. Как издържаш толкова високо? Не те ли е страх? Да се страхувам! Аз оцелях 3 пъти със свекървата под един покрив. Това тук е курорт! Отизперих в Шумен и сега съм във Варна. Полицаите да дойдат да ми намажат тъшаците с плажно масло. Черна пантера. Защо избягахте от зоологическата градина? Искам малко да ходя по жени, няма да ставам за резил. Абе, никога няма да ме хванете, бе, хора. Оставете ме малко да бягам. Искам да се хапна няколко кучета. Майка му да е, оставете ме, бе. Черната пантера от Шуменското плато остава на свобода. Близо 48 часа издирването на дивата котка, забелязана на Шуменското плато в четвъртък вечерта, продължава без успех. Открити са обаче следи от присъствието и останки от други животни. От 20 часа тази вечер се въвежда пълна забрана за достъп до природния парк. Има ли риск за хората? Сега от Йордан Фотев. Добър вечер.
Добър вечер от Шумен. Периметърът, в който се издирва дивото животно, днес беше стеснен на около 2000 декара от скалният венец над шуменският квартал Див Дядово. Специалисти заложиха 15 наземни капана, които се активират при стъпване на животното. Първия ми влог, откакто станах известен. Мамо, тате, добре съм. Липсвате ми. Обичам ви. Какво ще стане, ако пантера дойде във вашето село? Докато мъжа ми е до мен, нека дойдат и динозаври, пек няма да се оплаша. Некой дед ме гледа, дали ще може да ми пусне една 20 в FB-та. После, че ги делиме.